Продължаваме с едно честване и един документален филм на колегата Адриан Асенов. 140 години от племенската епопея. Руснаците, освободители или окупатори? Започваме темата с документален филм първо. Личното разпореждане на английския министър-председател лорд Бенджамин Дизраели, английски параходи превозват елитната армия на Сюлейман Паша от Черна гора до Беломорския бряг. След като дебаркират в Тракия, турците тръгват на север към Плевен. По пътя си армията на Сюлейман избива и пали българските села. Между 19 и 21 юли в Стара Загора турците извършват нечувани зверства, избиват и поробват цялото население. От 25 000-ния град 15 000 човека са изклани, а 10 000 са отвлечени в робство. Изклано е и населението на село Любенова махала, около 2500 човека. В Новозагорско са избити над 4500 българи в града и околните села, след което са опожарени. Продължавайки пътя си на 4 август, Сюлеймановите орди изколват 200 от първенците на Казанлък пред храма Свети пророк Илия. Руският кореспондент Василий Немирович Данченко пише в дописката си. По пътя изгаряли оставените от българите села, изтезавали избягалите в горите. С тази цел обикаляли по горите черкези и баши бузуци. Оставяйки реки от кръв и безброй трупове по пътя си, кръвожадните орди се насочват през Шипченския проход към Северна България. Там, при Шипченския проход, на връх Свети Никола, като последна преграда и последен страж на България, е заел позиция малък българо-руски отряд. 5000 български опълченци и 2500 руски войни ще посрещнат мощната 35-хилядна орда на Сюлейман Паша. От българското опълчение зависи изхода на войната. На всяка цена турците трябва да бъдат спрени и да не се допусне преминаването им в Северна България. В този критичен за войната момент свободата на България зависи само от храбростта на българските опълченски дружини. В тях има родолюбци от всички краища на българската земя. Тук са оцелелите български доброволци от сръбско-турската война, оцелелите по чудо 28 ботеви четници, хайдути, емигранти. Тук е и брата на Васил Левски, както и хиляди обикновени български момчета, решили да дадат живота си за свободата на отечеството. Рамо до рамо с българските опълченци са и руските 35-ти Брянски и 36-ти Орловски пехотни полкове. В състава на тези полкове с огромен ентусиазъм се включват и много бесарабски българи, родолюбци, помнещи българските си корени от Крим, от Осетия, от Поволожието, от Дон, Кабардино, България, Днепър, Северен Кавказ, Чувашия, Башкирия, Казан. Общо 7500 юнаци са заели позиции по каналите и очакват превъзхождащия ги враг. Срещу тях в плътни колони настъпва Сюлейман Паша с огромната си 35-хилядна армия. Съотношението на силите е 5:1 в полза на османците. В резултат на стратегическа грешка на руското висше командване, защитниците на шипченската позиция са оставени сами без подкрепления. Те не са подготвени и нямат ресурс за сериозна отбрана против огромните сили на врага. Главнокомандващият на шипченския отряд генерал Столетов праща следната телеграма до щаба. Донасям безпогрешно, че целият корпус на Сюлейман Паша, който виждаме като на длан, се развръща срещу нас на 8 версти от шипка. Силите на неприятеля са грамадни. Говоря това без преувеличение, ще се защитаваме до крайност, но подкрепления са крайно необходими. Сюлейман Паша, уверен в успеха си, разделя армията си и настъпва в две направления срещу шипченската позиция. От гледна точка на военното изкуство, Сюлейман постъпва правилно. Срещу него стои малоброен българо-руски отряд, по-голяма част от който е съставен от българи, които всъщност не са обучени войници.
Защитаващите прохода също така не могат да получат помощ, тъй като останалите руски сили при Плевен и при Русе са достатъчно ангажирани. И не на последно място, Сюлейман Паша разполага с опитна и добре въоръжена и пет пъти по-многобройна армия. Грешката му обаче е друга. В калкулацията на бойци и оръжие той пропуска да пресметне съществена подробност. Сюлейман Паша не отчита българският воен дух и решимостта на българските ополченци, окупаващи се треско над смълчаните чукари над Габрово. Той все още не може да осъзнае факта, че българите вече не са роби и ще се сражават така, както човек се сражава за свободата си. Връх Свети Никола, наречен по-късно връх Шипка, надвесен над Шипченския проход, ще стане главна цел на турците. В българо-руския лагер защитниците на върха не губят време и енергично укрепват зигзагообразна позиция на билото. Руските военни картографи попълват картата и кръщават възвишения и по-важни места. Скалистият рид, който се отделя от връх Свети Никола към юг, надвесен със стръмния си и непристъпен скат върху пътя на прохода, получава оперативното име Скалите на връх Свети Никола, но остава завинаги в историята като Орлово гнездо. Тази изнесена напред позиция ще бъде отбранявана от българското опълчение. На 20 август на военен съвет генерал Столетов произнася следните емоционални, но уверени думи. До последния човек ще сложим костите си, а позициите не ще предадем. След това се обръща към българските опълченци. Братци, в тази минута гледате вековния враг в очите си. Пожарите, които той преди малко причини, и те са пред очите ви. Вашите бащи, майки, сестри и братя стават жертва на острието на ятагана му. Огнищата на прадедите ви и вашите изчезват от лицето на земята. За всичко това вам предстои да му заплатите, защото сте синове на отечеството, което той плени. Примерът, който дадохте в Стара Загора, е неоспоримо доказателство за вашият героизъм и самоотверженост. Уверен съм, че ще покажете на проклетия враг, че сте достойни синове на българското отечество. И ако ще и двойно да е числото на неприятеля, пак ще ни се противопостави. На вечерието на решителната схватка българите се заклеват с цената на живота си да не отстъпят от позицията. Още на зазоряване на следващия ден от високата позиция на връх Свети Никола, опълченците от 1-а и 4-та дружина и Орловския полк наблюдават как турците минават в настъпление. Колона, водена от Реджеп Паша, атакува на левия фланг съседния връх Малък Бедек. На този връх шепа руси, оставени в бойна охрана, дават първия изстрел на битката, която ще бъде наречена епопея. Те са атакувани и пометени от вълната турски табори. Турците действат бързо, в 8 часа вече са изкачили на върха артилерийска батарея, която открива огън по фланга на Свети Никола. Снарядите започват да обсипват руските батареи и сеят смърт и разруха по пехотните окопи на ополченците и на орловците. Камъни и пуци пръст захвърчават главите им. Под звуците на барабани и тръби в гъсти колони 16 табора тръгват от връх Малък Бедек към левия фланг на Свети Никола. Хиляди гърла заревават Аллах, Аллах. Веригите им се появяват на поляната срещу окопа на опълченците. Генерал Столетов правилно преценява действията като начало на главния удар и хвърля в боя целия пехотен резерв на шипченския отряд. 3 роти орловци и 8 опълченски роти. Сега върхът изведнъж кипва, боят е жесток. Турците са обстрелвани от пехота и артилерия, но неотклонно развиват атаката си по стръмните склонове на източния фланг. Залпове след залпове разтърсват въздуха. Стоманената батарея обсипва с картеч неприятелските редици, но след всяка разбита редица идва друга и все по-близо до билото се аленеят фесовете на низамите. Малката батарея започва да бълва огън срещу тях. След малко неприятелските войници се закатерват и по терасата под Орлово гнездо. Голямата батарея пренася огъня си по тях. Връх Свети Никола потъмнява от сините турски униформи. Опълченците ги посрещат с плътен пушечен огън и гранати. Около 9 часа, докато Реджеп Паша развива атаката си от източната страна на върха, турците без да губят инициативата започват атака от юг. Колоната на Шакир Паша започва да се изкачва към южната позиция на Орлово гнездо на връх Свети Никола. Започнала като демонстративна, атаката скоро се превръща в действителна и фронтална. Един от участниците в сражението пише в спомените си и изведнъж забиха турските барабани. Тръбите затръбиха по цялата турска боева линия и ехото им се разнесе като вълни далеко из доловете и до учинките. Подир това се зачу от хиляди гърла в ловещото Алла, Алла. Уверени в превъзходството си, 8 табора от дивашките орди се насочват към опълченските позиции на Орлово гнездо.
Въпреки вихрения огън, отправен към тях, турските вериги достигат пред предните позиции на отбраната. В този момент, когато турците се виждат победители, са възпламенени десетки фугасни бомби, поставени от командата на подпоручик Романов. На очакваните взривове за момент объркват предната турска верига, но за тях напират нови и нови вериги, които ги тласкат напред. Посреща ги плътен преграден огън. Целият връх потъва в мъгла от барутен дим. Склонът е покрит с трупове на убити турски войници, но без оглед на жертвите, турските офицери командват само едно – напред. Командирът на рота от 3-та опълченска дружина, подпоручик Стефан Кисов, пише в спомените си. Юнашки настъпваха турските низами, това не може да им се отрече. Като слепи се увираха в нашите окопи и като катерици се катериха по скалите. Балканът ехти от грохота на сражението. С натиска на огромното си числено превъзходство, турците са на крачка от пробив в българските позиции. В разгара на боя, виждайки критичната ситуация, в помощ на защитниците се притичват опълченци от другите сектори. С огромни усилия атаката е отбита, но османски подразделения се окопават на 150-200 метра от позицията и продължават да водят интензивна стрелба. Създадената обстановка дава основание полевия щаб на руската армия да разпрати съобщение до всички части. Шипка е силно атакувана от армията на Сюлейман Паша. Атаката започна сутринта. Боят е в разгара си. Атаката се води по фронта, като се обхождат и двата фланга. Положението е критическо. Критическо е положението и при артилерията. Тя води ожесточен дуел с турската артилерия и бълва безпощаден огън по налитащите в турските очища. Жегата е непоносима, уръдията са нагрети, а вражеските снаряди, ударики в скалите, пръскат десетки сеещи смъртни бомби. В този огнен ад вражески снаряд подпалва съндъкът с боеприпаси. Само секунди и съндъкът ще експлодира, избивайки всички артилеристи. Виждайки смъртната опасност, българският опълченец Пантелей Недялков и Руснакът Штулкин се втурват към горящия съндък. Те успяват с голи ръце да хванат съндък и да изсипят съдържанието му, въпреки пламъците, които изгарят плътта на ръцете им. В същото това време тече новата поредна турска пехотна атака. Този път вълната стига и залива българските окопи. Изведнъж стиснали здраво пушките си, оттам се изправят българите. Отдавна жадуван момент, всеки гори от желание да срази вековния поробител. Опълченците се нахвърлят със страшна ярост срещу вековния поробител. Щиковете на пушките им се обагрят от турска кръв, глухи удари на приклад разбиват черепите под фесовете. Закипява ожесточен ръкопашен бой. Чуват се стонове и проклятия. Сюлейман Паша с невярващи очи наблюдава яростта на смятаните от него зароби. Турците не издържат и се обръщат в бяг. Билото се огласи от всеобщият боен вик «Ура!». Бесен Сюлейман Паша командва нови и нови атаки срещу върха, общо 9 за целия ден. Целият ден Балкана кънти от екота на титаничната схватка. 9 пъти турците прииждат в гъсти редици под звуците на тъпани и зурли. 9 пъти фанатизираните орди реват «Алах, Алах!» и в бесни пристъпи се хвърлят в атака. Случва се немислимото. Брат до брата, малцината български доброволци и руски войни с огромна ярост смазват всяка атака на превъзхождащия ги турски враг. Василий Немирович Данченко съобщава в дописката си. Цялата слава на първия ден от боевете принадлежи на шепа орловци и на българските дружини, между които 500 души са съвсем новаци, дошли само преди няколко дена. Българските дружини се държали изумително. Веднъж 15 души българи отхвърлили и обърнали в бягство 180 турци под общото ура и одобрителните възгласи на орлов полк. Адриан Асенов, автор на филма в студиото на Неделник. Накрая видяхме, че пише край на първа част, да очакваме втора част. Да, това е край на първа част. Ще правим втора част. Този филм беше създаден в навечерието на честванията за от 140 годишната от боевете при Шипка. И сега го представяме като повод. За да започнем една по-цялостна тема за това Русия, освободителки или окупатори. Да, мисля, в днешния ден, преди 140 години, се обръща хода на руско-турската война. На днешния ден? На днешния ден, на 10 декември, пада крепостта Плевен. Тоест, пленен е Осман Паша с огромния си корпус, което освобождава руските сили, които го обкръжават, 122 000 човека, да поемат на юг, югоизток към Цариград. Днес е преломния момент в руско-турската война, падането на Плевен.
Сега виждам, ти си подготвил буквално точка по точка да аргументираш защо Русия не е узурпатор, а освободител. Доказателства. Да, защото често, нали, от тези русофоби се изказва тезата и концепцията, че видите ли, Русия била окупатор, била водила завоевателна политика, смисъл, казват се полуистини, някой път чисти неистини, манипулира се, обработва се и така нататък. Затова аз съм се извадил точка по точка какви са действията на руската държава преди, по времето и най-вече, след 3 март 1878 година. Давай. И на база това да преценяваме дали наистина е окупатор, освободител или и двете. Има и нюанси. Като целта ми е да се така малко повече фактология да дадем вместо емоции. Кое си сложил като точка едно? Ами като точка едно е първо трябва да започнем преди самата война. Преди самата война оказва се, че руската държава чрез своето правителство, своята канцелария на империята и чрез панславянските комитети правят задълбочено проучване на ситуацията в България, пускат своите агенти на влияние и установяват, т.е. не агенти на влияние, хора, които да установят каква е реалната ситуация в България. И те установяват един огромен национален подем, който, който ври и кипи в България. Не, но, това априлското въстание е достатъчно. Да, преди това е било тъмно. Балканският полуостров е бил тъмен за цяла Европа. Преди априлското въстание. И особено преди четата на Ботев, която, нали, дига, нали, летвата, така да се каже. И тогава руснаците правят контакти с българските революционери, с основните дейци на Българското национално освободително движение, между които всъщност и Ботев. Малко хора знаят, но той самият е бил в много близки контакти с руската държава. Всички, повечето български възрожденци са били по един или друг начин свързани с руската държава. Създават се тясни контакти. Самата руска държава усеща пулса на българското общество. И в последствие, именно тези хора, с които тя комуникира, ще бъдат именно инициаторите, двигателите на българският прогрес в след освобожденските години. След което идваме на самия фактологически момент, който чисто телеграфно ще го прескоча, защото много се е говорило на това. Каква е Сан-Стефанска България? В смисъл, защо са такива границите? Да, често сме говорили, това са границите на етническите граници на България. Но от какво се води руската държава? Царска Русия. Нека, уважаеми зрители, ако може колегите да ни покажат картата на българската екзархия, която е основана по-рано в условията на турско робство. За да я съпоставим. Да, да я съпоставим с Сан-Стефанска България. Няма, казват колегите, че не е подготвен. Значение. Какво показва съпоставянето на двете? Съпоставянето показва следното. Показва, че Сан-Стефанска България в огромния процент, над 90%, припокрива границата на българската екзархия. Тоест, Сан-Стефанска България покрива едно към едно. Ето, това е картата на българската екзархия. Колеги, махнете надписа. Махнете надписа да покажем. Така. Отначало. Картата да се види. Добре, както иде. Идеята е, че Сан-Стефанска България и картата на българската екзархия са едно и също нещо. Тук искам да ви цитирам член 1 от фермана на султана за учредяването на българската екзархия. Така, там пише: съставя се отдел от духовно направление, окръг под официалното наименование българска екзархия. В член 10 е уточнено. Църковният окръг на тази българска екзархия се състои от епархиите: Рущушка, Силистренска, Търновска, Софийска, Ловчанска, Видинска, Нишка, Пиротска, Велеска и така нататък, и така нататък. И обърнете внимание, това писано го е султана, години преди руско-турската освободителна война. Освен тези изчислени и поименовани места, ако православните жители на други места, всичките или най-малко 2/3 поискат за духовните си работи да се подчиняват на българската екзархия, то това, като се изпита, т.е. като се провери, и ако се потвърди и докаже, ще им се позволи. Което означава, че картата на българската екзархия е реалната карта на българско етническо землище. Казвам го за това, защото често се казва, че Русия била блафирала, така искала големи апетит имала, а пък в същото време очаквала малко. Да, има го и това нещо, нали, в тази военна игра.
Но искам да кажа, че всичко, което го искала, е било основателно. Продължаваме натам. Вече, за да сме наясно с реалните определения, окупация или освобождение, трябва да прехвърлим нещата вече на след това. След това, след момента, в който руснаците вече имат контрол над България, над територията на България. По техните действия може да съдим дали какво е било всъщност, каква е била идеята. Оказва се, че още в хода на самата руско-турска освободителна война, в освободените вече градове и села, не се поставя руско командване, не се поставят руски гарнизони, а се правят местни и комитети на старейшините. Т.е. старите хора, знаете, тогава е било патриархално общество, са съставили съвет на старейшините, който е първообраза на сегашните общински съвети. Т.е. пълна автономия на местното самоопределение. Пълна автономия. Не е имало влияние на руската централна власт върху тях. Така, след което продължаваме вече в самия Сан-Стефански договор. Оказва се, че според Сан-Стефанския договор България се оформя като автономно и независимо княжество, върнете внимание, с право да има войска. Нито един окупатор в световната история не позволява на окупирания да има войска. Да. Или я смалява до някакви невъобразими, малки. Или я привежда не толкова до войска, колкото до един вид правоохранителни функции. Да. А тук изрично се казва правото да има войска. Значи тук не говорим за окупация в никакъв случай. След това продължаваме. Член 7 от договора, от Сан-Стефанския договор. Начело на държавата трябва да застане княз, който да бъде свободно избран от народа, утвърден от високата порция и одобрен от великите сили. Като никой член на властващите в Европа династии не може да бъде избран на българския престол. Събрание от български първенци, свикано в Пловдив или Търново, трябва да обсъди и приеме основния закон на страната. Тоест, тук се говори само за българската воля. Още една форма на автономия, която... Никъде не се казва, че... Независимост. Да, дори се казва, че князът, който трябва да е избран от народа, не от Русия, от народа, трябва да бъде утвърден от високата порта, бидейки автономна България все още територия. И великите сили. Тук дори не се говори, че Русия трябва да играе важна и основна роля. При избирането. Да, при избирането. Което също така отвърля темата за тезата за, видите ли, някаква зловеща окупация. След това продължаваме член 8. Османските войски трябва да напуснат държавата, а руската военна окупация, това между другото всички русофобии се хваща точно за този термин, точно за този член. А руската военна окупация ще продължи 2 години. Впоследствие Берлинския договор променя това на 9 месеца. Сега, тук трябва да разсъждаваме логично. България е освободена без абсолютно никакви структури. Точно. България е лишена от управленски елит, държавен елит, от всякакъв елит, с изключение на духовния, в продължение на 500 години. Ако... Тоест ти казваш, няма нещо, което да ни предпази от контрнастъпление на Турция. Руската войска изтеглили се, абсолютно никаква пречка турците да се върнат и нещата да тръгнат от начало. Да. Което е абсурдно. Да. Мисля, така че тая теза, нали, русофобска, как не трябва да бъдем, не трябва да има руска окупационна армия, тя формално се казва окупационна. Формално. Но реално е освободителна. Да. Тя трябва да съхрани реда и да съхрани България. Докато се изградим изградим политически елит и така. Да, именно това е функцията. Защото това не идва от само себе си, от самия факт на Сан-Стефански договор. Това е изграждане. А относно този вече елит, който трябва да се установи, в последствие Михаил Маджаров пише, който е един от главните действащи лица в тези години. Човек, който е описал нещата. Той пише, едва 650 мъже и една жена са минали през висши учебни заведения, от които едва 2/3 имат дипломи. Тоест около 500 човека, под 500 човека имат дипломи изобщо за висше образование в България. Обучението на бъдещите български управници е една от първите задачи на руската администрация. Организират се специални обучителни курсове. А в последствие са назначени в гражданската администрация, са назначени 2121 българи, като за сравнение руснаците са едва 150. Да. Това говори, че не е окупация. Да. Нито една окупираща държава. Ти казваш 600 и колко казвам? 650 мъже и една жена. В цяла България. В цяла България.
това са били висшистите на България. Това е това, което казваш, то може да бъде използвано като аргумент и в един друг спор, че това не е било робство. Ма нас ни се е давало право да се образоваме, да се обучаваме. Цяла България 650 души. Да, и те основно не са завършили в България, както знаете. Да. Висше образование са завършили в други държави. И огромният проблем на България всъщност тогава е липсата на приемственост, липсата на каквато и да е. Не е имало квалифицирани кадри, не е имало хора, които да поемат. Нещо повече. Когато руснаците правят нормативната база, издават временните укази, които са с ранг на закони в това положение, което е била тогава България, те ги правят на много достъпен език. Често една заповед, една разпоредба се издава в рамките на две страници, а след което тя е пригодена за българите, които нямат управленски опит и административен, и са направени десетки страници и разяснителни текстове как точно да се прилага спрямо, нали, ситуацията. Така че руският окупатор в кавички е помислил и за това. И за това, да. Помагало ни се всякак. Нещо повече, при руските те са обединени общо в 8 губерни са били. Първо Сищовската, която освободена, първо след това общо 8 губерни, т.е. нещо като области се била разделена България, като задължително, нали, губернаторът е бил руснак, а вице-губернатори, т.е. неговите заместници, всички са били до един българи. Това пак не говори за окупация. Свобода, да. Това не говори за окупация. Продължавам натам. Искам да не изпусна нищо. Искам да ви цитирам, да поговоря и да цитирам Иречек, който пише следното. Младите интелигентни българи стояха далече от турското управление преди освобождението. Турското правителство се отнасяше с недоверие към тях и те го гледаха с презрение. Също така той пише, че княз Черкаски се обръща, поради липсата на достатъчно квалифицирани кадри, се обръща към председателя на Петербургския славянски комитет с молба да препоръча от неговите контакти грамотни българи, които да поемат държавните дела. Същевременно същия княз Черкаски посочва, цитирам, че има подготвени администратори, макар и малко, но все пак има. Но поради това, че те са били на турска служба, те не са приемани добре от населението. В резултат едва 11 човека, обърнете внимание, нали, вие и нашите зрители, едва 11 човека от предосвобожденска България запазват службите си. Всичко останало. И те са предимно служители в дипломатическите мисии на чужди държави, които са били чисто технически персонал, не свързан с управлението на държавата. Така че почваме от нулата. България почва буквално от нулата. Дава ни се това, което показваше, че ни се дава възможност да започнем от нулата. Дава ни се възможност да започнем от нулата. А за втората част на филма, вървим към края на разговора, какво да очакват хората? Защото ти доста конкретно показваш с конкретна информация за броя войници от наша страна. Колко са турците, които ни нападат? Контранападението, Столетовка. Кой е момента, в който дава заповедта да атакуват нашите? Ами вижте, относно втората, другия път ще си позволим, имам доста аргументи за това, дали е било окупация или каквото и да е. Във втората част на филма, фактически така и завръзката ще бъде, защото основният акцент беше от една страна шипченската епопея, която повратен момент във войната, от друга страна геройството на защитниците на Шипченския проход. Като първата, даже работната версия на филма беше първата атака на нож. Там на връх Шипка се е първата от вече станалите известни след това атаки на нощ от българското опълчение. Там Николай Беляев пише в книгата си, майор Николай Беляев пише в книгата си Руско-турската война. Той е участник във войната и описва следният прецедент, когато при една от безкрайните турски атаки турци се окупават пред камъните, пред Шипка, буквално пред руските позиции, започват от упор устрелват нашите. Тогава един български опълченец, Леон Крудов, с самоубийствен на пръв поглед акт, хваща една незривяна турска граната и се хвърля в турските позиции. Взривява се, след което неговите братя по оръжие тръгват след него, изколват турците и това е, нали, официално първата атака всъщност на нож. Да. И много, това предстои много, да гледаме. Много силно
Припомни ми още веднъж името. Леон? Леон Крудов. Леон Крудов. Адриан Асенов в неделник.